Ай. Да. Виж какво стая има прозрачна. Има какво да гледаш, мамо, улици. Вау! Ти що си мързелив, бе? Ти си мъжа, та жената. Ето ти кангал, жена се е покарна по къде. Виж наистина, че има разлика в реетата им. Виждаш ли? Та е женска тази, това е мъж. Вярно е. Той има мустаци. Снимай само на пауза и снимай пак. Виждам. Те са всичките те. Тъмничко е. Как да го скрия, Бастиева? Става? Музика. Там е също. Така привличат храната. Те живи са, обаче виж, водата ги клаща, те им са умрели. Ей, лаки. Виж, ей, там има едно нещо. Ей, кой е това? Морско конче бе това. Да, ама голямо. Виж, те са три. И три огромни са, големи са, бая големи. Виж как седат, бе. Виж как пада, малко, виж. Те са големи. Снимаш ли глава да го видиш на камера? Много са интересни. Закачат са някъде и след това се опусна и затова фърчи наляво. Слиза. Се ще се върна това. Виж как стиска опашката си. И те само така ли правят? Да, понякога се движат. Да колко той падна и седя. Или спът. Те така правят, не могат да привличат това. Para salvaguarda do bem-estar dos nossos animais, informamos que é estritamente proibido o uso de flash. Caso tenha alguma questão, não hesite em contactar um dos elementos da equipa do Cilar Pronto. Agradecemos a vossa colaboração e desejamos a continuação da unidade do visita. Welcome to Cilar Pronto. We hope you are enjoying your visit. We would like to inform our visitors that the use of flash is not allowed for the welfare of our animals. If you have any questions, please contact a member of our Sea Life team. It will be a pleasure to assist. Я го принимал, било. Кики! Какво е било тази? Музика има, да. Я при като мама, Галило.
Така, като мама.